конкуренцията отсъстваше на определени хора. Ние не всички имахме шанс, защото винаги може да се избутат. Ние видяхме какво с съдействието на прокуратура и други органи може да се случи на много бизнес. На всичкото отгоре и манипулация на медийната среда. Поради причината, че определени бизнеси, които обслужват определени политически интереси и са собственици на медии, и тук ни ги раздават един ваш много симпатичен колега напусна и се опита с огромни напани да ни обясни, че него никой не го освободил. Ма що ще освобождава, ти си послушен? Напротив, искам да видя журналист освободен, лишен от работа заради това, че си е свършил работа. Няма смисъл да ни го обясняваш. Ние знаем, че теб те облякаха в един костюм и ти беше един послушко, както и всички останали. Така че ние всички съдействаме и участваме в това блато, в което уж излизаме, дори това вече не знам дали е истина.